както винаги, това, което ние се опитваме да направим в днешно време, страда от една фрапираща липса на мярка. Да се опитваш да превърнеш наследството в постоянна атракция, означава, че ти се опитваш да отчуждиш това наследство, да го направиш витрина за продан пред основно чужда публика. На практика, в всички тези процеси има много ясни очертани под полета като различни проблеми. Се радвам, че тази вечер има специалисти, които могат да говорят в всички тези различни проблеми. Трябва ли културното наследство, за да стане привлекателно и атрактивно, да бъде подменено, когато се погазват всички основни принципи на съвременните концепции в областта на консервацията и реставрация? Трябва ли културното наследство, за да стане атрактивно, непременно да търсим пряка финансова облага или изгода от него? И възможно ли е това? На следващо място, по какъв начин се опитваме да разказваме за това наследство? Еднотипен разказ или множество разкази, ориентирани към различни публики, включително и публики над разграничението, чужденци и българи. На четвърто място, към какъв тип наследство се ориентираме, така че да създадем една по-пълна и представителна картина за различните епохи и култури, които са оставили своите знаци в днешната българска територия. Ако гледаме и разсъждаваме от гледна точка на това, което се случва пред очите ни, резултата като цяло е печален. И на практика стоят много въпроси, на които трябва да се отговори. Лично аз съм тук тази вечер, защото е крайно време всички хора, които имат отношение действително към този проблем, да се опитаме да координираме усилия, да ги насочим в една посока. Иначе всеки в своето поле някакси проблема остава изолиран. Виждате, в изтеклите месеци се случиха толкова много дискусии, толкова много предавания, толкова много се изписа по темата, но всичко е някакси разхвърлено, хаотично и всеки по някакъв начин е доста слаб в своята позиция на човек, който има експертиза в едно малко поле от множеството проблеми, които са свързани с това културно наследство. Няма нищо лошо, пак казвам, да се опитаме да направим това наследство по-разбираемо, по-достъпно за широката публика. Пак казвам, огромният проблем в днешно време е липсата на мяра и прехвърлянето на всякакви допустими граници. Не можем да си позволим да правим културното наследство интересно, до голяма степен унищожавайки. Това просто е антипродуктивна политика. Не е нормално да съсипиш един оригинал или да подмениш един оригинал до степен, която по-късно няма да останат оригинални следи от него. Това, което е съхранено в времето, това, което е останало, на практика през такъв масиран подход на почти пълно възстановяване, унищожава наследството. Това все едно един лекар да експериментира, застрашавайки живота на своя пациент. Още повече, че на практика тук имаме няколко непроверени тези, с които ние се опитваме да направим културното наследство работещо. Първата теза е тази, че културният туризъм може да стане изключително печеливше перо. Това можем да го проверим през някакви конкретни цифри. Какъв е процента на туристите, които посещават
България, местата, които са свързани обикновено с туризъм, които се интересуват от културното наследство. Извинявайте, но като цяло общата политика до сега, която беше в областта на туризма, целеви групи, специално от чужденците, сред които преобладават хора, които имат почти нулев интерес към това наследство. Както се шегуваме, голяма част от тях влизат в едни затворени комплекси, дори понякога забравят къде се, изгубват представа къде са. И да си мислят, че те ще отделят време да обикалят и да се наслаждават на запазените знаци на времето, независимо как са разказани те, е пълна илюзия. По неофициални данни, дела на хората, които проявяват интерес към културното наследство, варира между 8 и 10% от общия туристически поток в страната. Следва ли тогава, без да се направят проверки на такъв тип политики, да се лансира масова рецепта, която не е проверена? Бих дал следния пример. Кой и кога прави тези разчети за очаквания финансов приход? Кой прави последващите анализи? Кой прави коригиращите действия? Извинявайте, но преди две години, когато се откриваше, примерно, музея на социалистическото изкуство, спомням се тогава изявленията на тогавашния финансов министър Дянков, който каза, че вложените 3 милиона и половина лева в този филиал на Националния музей за изобразително изкуство ще се върнат в рамките на две години. Годините изтекоха, много далече сме от възвръщаемост на тези средства. Говорейки за новите атракциони, се посочва непрекъснато Белчин като финансово изгоден пример, тъй като, разбира се, там също има противоречие в данните, които официални данни нямаме към този момент. Между 400 и 600 хиляди посетители за година и половина, както той съществува. Но какво става с другите крепости? Колко са посетителите в Калето край Мездра? Колко са посетителите на обезобразената Пернишка крепост? Въобще, тук говорим с едни управленски мантри, които не са подплатени с никакви сериозни последващи анализи. Пак казвам, разбира се, че трябва да се търсят механизми, начини, форми, които да правят културното наследство по-популярно, по-разбираемо, не само за специалистите, а и за широката публика. Но, примерно, отдавна съществуват щадящи начини, които биха могли да решат тези проблеми. В България дори има добри примери. Червенската крепост с всичките дефекти и условности на тези 3D възстановки, които са визуализирали самата крепост, са един добър пример как можем да разкажем по абсолютно популярен начин на широката публика какво представляват запазените в части сгради, които са оформили, да кажем, кастела в съществуват възможности на съвременните компютърни технологии, които могат да разказват. Съществуват хиляди професионални решения, които могат да направят разказа интересен. Защо трябва да се приема една универсална рецепта за валидна, за безотказно действаща, да се подплати с изключително много средства, тогава когато ние продължаваме да съкращаваме специалисти в музеите, тогава когато ние продължаваме да не осигуряваме достатъчно пари за проучвания, тогава, когато всъщност на практика ние нямаме целеположена национална политика в отделните региони, върху какво ще се акцентира. Погледнете какво става тук само в рамките на около 100 км диаметър в около София. Цари Мали град, Калето, Кюстендил, Щипон, подготвят се Урвич и самия Самоков не крие амбициите си да продължи с Шишмалово Кале. Оправдано ли е, нормално ли е такава гъста концентрация на долу-горе еднотипни обекти?
Какво ще разбере обикновеният човек, посещавайки единия обект и отивайки на другия? С какво той ще предизвика повече неговия интерес? С какво ще му разкаже повече? Да не говорим за сложните въпроси, които възникват в последствие с поддръжката на тези обекти на открито. Хубаво, сега се влагат милиони в тях, става чистичко, новичко. След това, къде са хората, които ще поддържат? Къде е ресурса, който ще се грижи? Това са обекти на открито. Хиляди проблеми, които са свързани с чисто управленски решения, на които отговори няма. И за мен това е големия проблем. Не делението между елитарно и масово, а по-скоро, пак казвам, трезвите, разумните подходи към проблема, които да обясняват защо се влагат тези средства и да се проследява ефекта от тези средства. Иначе, действително, след 5-6 години ние ще се изправим пред едни буренясали обекти, в които са вложени много пари. Да не говорим за начина, пак казах, има достатъчно специалисти в тази зала, които са компетентни по тази проблематика. Но няма как да се поддържат в нормален начин тези обекти, без отново да почнат да бъдат влагани безкрайно много пари. В Траянови врата в Щипон, доколкото си спомня, последната консервация е правена 1994 година. Преди да започнат сегашните неща, тя почти беше стигнала отново в руини. Така че тук има и чисто технологични проблеми, за които в управленските решения не се говори. Не се дават някакви разумни предложения. Мисля, че целта на тази дискусия е не да отрече еврофондовете и възможностите, които те дават, а начините на използването в конкретна ситуация, свързана с културното наследство. Това не означава, че всичко, което е направено с тези средства, е отрицателно. Има и добри примери. Един от тях, да кажем, е вила Кармира. Но много се говори какво трябва да се направи. Съгласен съм, че през законодателна промяна това е едно решение. Свидетели сме обаче през годините, че законите, колкото и добри да бъдат, ако нямат обществената среда, в която да се прилагат адекватно, те остават безполезни. До голяма степен се намират механизмите, които да заобикалят законовите норми. Затова според мен най-смислено е действително институционализираните експертни общности, тъй като това е страна, професионална страна, тя е институционализирана, да правят колективното усилие да се конституират като обща страна, която да послужи коректив, като коректив на властта. Никой не е срещу смислените действия. Но тогава, когато действително, както каза и доцент Гаврилова, властта не иска да чуе експертните общности, тогава се ражда големия проблем. Освен закон, действително трябва да имаме стратегия в тази област. Това също е един сложен процес, който може да се роди в диалог с властта и експертната общност, и местните общности, разбира се. Не трябва да си мислим, че местните общности могат да бъдат изцяло изолирани. Трябва да се съобразяваме и с визията на хората, но с тях трябва да има диалог. Ако има диалог, хората могат да променят своите настроения. Тогава, когато им се обяснява само едно и също нещо, естествено е те да почнат да си мислят, че това нещо е правилното, вярното. Има множество алтернативи. В българското общество липсва диалог. Основният проблем действително е трудният живот в днешно време. На практика, това е стара проверена рецепта, дефектите на настоящето се компенсират с импланти от миналото. Как да обясниш на хората, че живеят зле, тъй като управлението на тая страна не е добро? Поне им даваш повод да се гордеят, ако не нещо друго.
тази гледна точка, пак казвам, най-смисленото нещо е експертните общности заедно да се конституират като страна в един коректен, конструктивен диалог с властта в България. Да си мислим, че на самодейна основа може да се промени нещо, няма да стане. Трябва да поведеме битка за реабилитиране на институциите и там, където те не са функционирали добре, действително да започнат да работят добре. Професор Кръстев одеве каза, с години Националния институт за недвижимо културно наследство се обезличава съвсем целенасочено, за да не може да бъде институцията, която да съблюдава прилагането на съществуващи норми, добри или лоши. Това е един цялостен процес, в който съществуват множество пътища, те не трябва да бъдат пренебрегвани, но единствения за мен поне възможен път е, ако експертната общност събере куража, а не се разделя непрекъснато, да се конституира като страна в един конструктивен диалог. Това е единственото разумно нещо, което можем в днешно време да направим и единственото нещо, което действително ще спре този лавинообразен процес на масово унищожаване на културното наследство. Всичко друго ще остане на ниво самишленици и без реални последици.